Готово. Готово. Слънцето грее, въздухът се оглася от птича песен. Прекрасно време за разходка на планината. Тихо, Криси. Точка. Тихо. Пасат крави и овце, трудолюбиви пчелички събират мед, хвъркат ярки пеперуди. Точка. Ние пък ще наберем букет цветя за мама. Точка. Свърши ли книжката? Браво. Дай да ти снимам малко. Ку-ку. Кажи ми нещо на английски. My name is Влади. Добре, нещо друго? Добре.